Здравейте на всички, представители на общини, общински съветници, представители на бизнеса, граждани, хотелиери. Добре дошли. Днес сме се събрали да представим разработвания от община Смолян в партньорство с община Златоград, Рудозем и Чепеларе проект по схема 3.2 по оперативна програма регионално развитие, регионален туристически маркетинг. Набелязали сме вече с партньорите дейности. Искаме в това обществено обсъждане да сведем до знанието на обществеността какво предвиждаме и какво сме маркирали да включим като дейности по кандидатстването на настоящата схема. Крайният срок е 15 март. До 15 март трябва да входираме проектното предложение. Очаква се лятото да има становище от оценителната комисия. Ние силно вярваме, че ще бъде одобрен проекта. Това е една по-специфична оценителна комисия, в която освен експерти на МРРБ, ще има експерти от Министерството на енергетиката, икономиката и туризма, в частност сектора туризъм, който е ръководен от заместник-министър Иво Маринов. Няма да изпадам в детайли. Господин Георги Пампоров, извинявам се, господин Пампоров, партньорство и с регионална туристическа асоциация, значи Смолян, Чепеларе, Златоград, Рудозем и регионална туристическа асоциация са ни партньори по проекта. Господин Пампоров ще ви представи концепция, туристическа концепция, която обхваща основните направления, свързани с туризма в средните Родопи.